сега шеф под прикритие. Да, той ще е герой в тази вечершния епизод. Богдан Хаджиянчев. Здравейте. Здравейте. Малко ще кажем и вашата фирма с какво се занимава. Голяма немска фирма. И Явор Попов, продуцента на формата от Супернова. Ние започнахме вече да задаваме нашите зрителски въпроси, но предлагам преди да ги зададем в ефир, за да чуем отговорите в ефир, да видим откъс от това, което ще видим предстои до вечера. Не? Така. Прекрасно, да. Казвам се Богдан Иванов Хаджиянчев и съм управител на фирма Вюрт България. Влизам под прикритие във фирмата с едничката цел да говоря директно с хората, да чуя какво мислят, какво искат, какво предлагат. Влизам под прикритие с името Мирослав Димитров, един нереализиран юрист от Бургас. В същото време във Вюрт всички колеги ще знаят, че се снима филм за професионалното развитие на кадрите в България. Добър ден! Добър ден! Това си Ирина. Да, аз съм. Здравейте. Здравей. Казвам се Ирина Нешкова и съм продавач-консултант. Сега ще подреждаме силиконите. Подреждаме каплюздето, лепилото. Това е най-вървежният продукт. Гледаме срока на годност. Обаждаме се и връщаме стоката. Те ще я пускат като истинчо. Ами не са видяли просто, явно. Това с пращането на стоки с предстоящ срок на изтичане доста ме подразни и пред оцентравата, защото това е против правилата ни. Сега трябва да звъним на София, защото нямам система. Нещо изключила системата и аз не мога да почва да обработвам всички тия заявки. Проблема с системата именно, че тя не можеше да се логне, така да се изразя, в сървъра в София, когато се събира всички поръчки от цялата страна. Решихме проблема с набиране на ръка на заявките. Написахме ги ръчно, пуснахме ги по факса. Това нещо беше, може би, най-важната обратна връзка. Трябва по най-бърз начин, като се върна в София, да го реша. Здрасти, приятел. Да, приятели. Да. Аз съм Мир. Да, да тръгваме. Той е отскоро във фирмата, от 3 години. Не го познавам в личен план. Единствено знам резултати и постижения, които анализирам ежедневно. Днеска ще видиш малко от нашата професия. Ти сега доволен си от тази среща? Тази среща като отношение към заплатата ми, не. Колегите в другите дивизии, правилно му звъни някой по телефона и му казва, покара 500 диска зарязане или 1000, това съответно или 500 или 1000 ля. Аз ги правя 3 дена тези пари, на него му ги поръчат по телефона. Пробвал съм да споря много пъти на тази тема. Спориш? Спорно сърчаване? Да. Казвал съм му, нали? Той викава и шефа, значи, така. Не прави нищо. Кой шеф? Богдан, който е мола на фирмата. Заболяваме. Видях, че момчето работи, обикаля, върши си работата и това, че едни получават по-лесно поръчките, а други правят по-малко, дори с повече труд, наистина неравнопоставено. Не пропускайте и вълнуващата му среща с хората, при които се обучава под прикритие. Богдан Хаджиянчев, правител на немска компания, голяма компания, която е специализирана в продажбата на монтажна и скрепителна техника. Отново да представим гостите и Явор Попов, продуцента на формата. Добре дошли. Да кажем първо това, което винаги най-много вълнува зрителите. Какво обяснявате на служителите си, или вие ли го обяснявате това нещо, за да не се хванат, че се снима телевизионно предаване? Да не разберат. Защото все пак има камера. Да. Еми ние, аз покажа, нали? Ние първоначално, в момента, в който решиме с коя фирма ще снимаме, измисляме заедно каква е причината, която да звучи най-добре за тази компания. Знам, за конкретния случай да повторим. За конкретния случай казахме, че се снима филм, който да представи обучение на нов служител. Това е добре за компанията. Това е причината, поради която служителите ще участват. Как се съгласяват тези големи работодатели? За вас колко души работят? Над 200 човека съм. Как ги навивате да участват в такъв проект?
Ами тук трябва да отворим една голяма врата за бизнеса, защото в България има една категория, който е сериозен бизнес, който не е в новините, не е в медиите. Това са хора, които истински се интересуват от това, какво се случва в техните компании. Те го намират за чаровно, интересно и са готови да отворят вратите си. Другото нещо е, че това е един много позитивен проект, който е доказано, че по света на всякъде, където излъчва, има много хубав фидбек и много хубаво променя атмосферата в самата фирма. Не, не просто, има и награди. Ние ще видим до вечера как те са възнаграждавате. Отделния мотивиращи. Разкажете вие, що се навихте. И познавахте ли хората, с които ви срещна екипа на предаването всъщност? Вашите служители, тия лично познавате ли ги, които ги видяхме? Не, не познавах никого. Всъщност стана така, че прокуриста на фирмата, Лора Гаврилова, познава Явор. Един ден ме запозна с него, обяснихам предаването. Беше трудно така да приема идеята първоначално, но после прозрях, че благородно погледнато е добри за всички. Дига екипа, мотивация на хората. Както казахте, наградите също не са, но те са един вид благодарност за участието и оценка на представянето на хората, така че тя много ми хареса, съответно научих много неща. А имаше някакъв момент с не ви хареса, поне в този отказ видяхме, стока с изтичаш срок на годност и да разбрахте нещо, което иначе не знаехте ли? Да, точно така. Това е прекрасно, че научих тези неща, тъй като нормално да научавам хубавите неща, лошите по-често заобикалят. И беше прекрасно да бъда в, мога да го ръка, нали, инкогнито, обективно да преценя обстановката. А ако ви разпознаят, мислихте ли си, въпреки цветните контактни лещи, въпреки тази перука, въпреки брадата, която сте пуснали? Има ли план Б? Еми има план Б. То в епизода, който вчера се излъчи, си има план Б. Ако те разпознаят, те разпознаят. Това е положението. Нищо не може да направим. Зад перуката, зад лещите е голямо напрежението, но се опитвах да направя каквото можах. Трудна ли е работата на вашите служители? Трудна, защото са претоварени. Живеем в трудна ситуация в България и изисква много, много раздаване. Знаехте ли го преди да застанете на мястото на собствените си служители? В смисъл, има ли изненада, като се поставите на тяхното място, това, което предварително си мислите, че е тяхната работа? Да, открих много неща. И мога да ги определя като изненада, тъй като бях приятно изненадан от начин, по който решават проблеми. Не ги обсъждат, а просто ги решават. Приятни са изненадите. Правилно, неправилно, няма значение. Човек е важно да решава. Подробности. След първи епизод, още когато беше излъчен, имаше хора, които се питат, сега това режисирано ли е, истина ли е, реално ли е? Всичко е напълно реално. Това е този жанър, е доку-реалити. Аз мисля, че зрителите затова се бъркат. Защото не разбира, че ние снимаме на принципа на документален филм. Каквото се случва, ние това го заснемаме. Ние сме проучили цялата фирма, намерили сме хората, които смятаме, че са подходящи за участие по този формат, по една сложна схема, в където има и много психология. И сме определяме един ден за снимки, когато идва при тях новия служител. Те вече са запознати с екипа, екипа вече ги снима и те обръщат внимание на служителя някакси между другото. Това е една от малките тайни. Първо се обяснява, всъщност първо е легендата. Ние сме се видяли 3-4 пъти с тях, преди да започна снимки. А на какъв принцип избирате служителите, които да срещнете така близко с шефа им? Тук има много психология. Знаеш ли, за да срещнем него с тези хора, сме видяли поне 20, а сме проучили още 50. И много голямо значение има шефа като типаж, за да го изправим срещу такива хора, които имат идентични проблеми или пък има нещо, което бихме искали да му покажем. При вас колко офиса има? Колко локации възможни имаше във вашия случай? Възможно имаме централен офис в София с сградата и 6 локации, магазините ни пострадават. Само да кажем, че шефа под прикритие работи като продавач-консултант. Да. И това е... Ми те имат офиси в цялата страна. До вечера ще гледаме епизода и всъщност понеделник и вторник. Понеделник и вторник от 9 часа. Шеф под прикритие, не пропускайте по нова.